Как може да има такива хора? Част 2. Днешната картина трябваше да е много сладък подарък за две най-добри приятелки. Но ви, това отново е видео за несериозни клиенти. След като довърших тази поръчка, от бързането установявам, че не съм получила капан. Клиентката ми обаче твърди, че е изпратила, просто не ми е писала. Защо просто е така, ще фърлиш някакви пари и няма да те интересува какво се случва с тях? В същото време друга клиентка ми писа: виждам, че парите не са достигнали при вас. Утре ще се свърша с банката, за да видя какво става. Смисъл, хора и хора. Не ми представя никакво доказателство за това, че е направила превода. Нито ми казва кога и по какъв начин е направила този мистериозен превод. Отговаряме в диапазона на час 2. Аз не спирам да й пиша, да й задавам въпроси и да й предлагам варианти. И последно ми написа, че реакцията ми била остра. Тази дама явно нещо ме се обиди, че се опитвам по някакъв начин да разреша проблема. И в един момент просто спря да ми отговаря. И причината да й пиша толкова много е, че не на мен, а на нея и трябва картината за утре. Имам чувството, че аз се притеснявах повече за нейния повод от нея. Ядосах се, много се ядосах. Възприемам като мой дълг да свърша поръчката. И това поведение на хората всеки път много ме разочарова. И все още не знам дали е имало проблем с превода или просто се опитвала да ме измами. Картината не е лакирана, защото по нея могат да се направят желани от вас корекции. След което ви я давам с отстъпка, естествено, и веднага пътува към вас. Наистина се надявам някой от вас да си я хареса и да я вземе, защото такова несериозно отношение ще бъде причината да спра да правя поръчки, ако не е друго. Пишете ми при интерес и чао!